3 март е една измама. Това е един предварителен договор между две евразийски империи, които се борят помежду си за надмощие на земите, в които са живели българите. Една от тези империи, по-точно руската, дори не нарича българите българи, а целенасочно ги нарича славяни, православни, за да може по-лесно да ги приобщи, когато вземе връх. И на 3 март се случва това, че нито един българин не е поканен от победителите, какво остава от победените в случая, да участва в това събитие. И ние сме го превърнали в наш национален празник. Аз твърдя и отдавна пледирам някой да ме опровергае, ако може. Аз твърдя, че няма в света подобен случай, когато една държава има за национален празник събитие, в което не е участвал нито един българин, нито един представител на тази нация, която нарича празника национален. А иначе, дали ще е точно 24 март, има и други идеи. Мен, ако питате, най-подходящо е празника на Съединението 1886 година. И пета, защото това е празник, сътворен изцяло по българска воля, изцяло от българи, изцяло срещу течението на международната воля. Най-потресени са били руските империалисти от тази работа, които те се изправят срещу съединението на българите. До степен такава, че разжалват княз Батенберг, откъсват му, така да се каже, пагоните и цяла Европа е била покрусена. Едно българско събитие, което напълно заслужава чисто символиката му, съединението, ако щете, е толкова важна и ценна. Иначе може, разбира се, и деня на независимостта. Има какво, но не и 3 март. 3 март го натрапиха, нека да припомня на вашите зрители. 3 март не е решение на Велико народно събрание, както може би някой си мисли. 3 март с обикновено мнозинство през април 90-та година беше наложен като смяна на националния до този момент друг празник, свързан с империята, само че от съветско време, от 9 септември. 9 септември се амортизира, защото комунизма колабира, Съветския съюз тръгна да се разпада и те решиха, че сега е момента да скочат в същата лодка, само че леко без сърпа и чука на борда. И дори се шегуваха тогава, имаха мнозинство от БСП. Въобще така нареченото русофилско мнозинство в онзи парламент. И даже се шегуваха, че го били избрали 3 март от уважение към лидера на опозицията Желю Желев, защото има рожден ден на 3 март. Така ни се подиграха. И така ни се подиграват вече толкова години. И е крайно време това нещо да се промени. Крайно време. Виждам вече нарастваща обществена подкрепа и също така и експертна, защото следя темата много внимателно. Забелязвам, че има все повече български историци, които застават на тази позиция. И аз вярвам, че този ден е дошъл, особено в светлината на руската агресия срещу Украина. Просто е пълно безумие да гласуваме за всички европейски западни санкции срещу Русия, а да ги тачим на националния си празник. Отгоре на всичко им даваме повод те да си развяват националното знаме, за което аз твърдя, че те един ден ще сменят, след когато приключи тази трагедия. Това е първата стъпка. И аз съм сигурен, че тя ще бъде последна от следващите, защото няма как да спечели тази война срещу 54 държави, които подкрепят Украина. Това са 54 високо развити държави, така наречената коалиция Рамштайн. И е абсолютно невъзможно да си представи човек, че Русия с нейния по-малко от 2% брутен вътрешен продукт от икономиката на планетата, да победи Обединения Запад и държавите, които подкрепят Украина. Рано или късно ще бъдем свидетели на край, който ще бъде драматичен за онези, които започнаха войната.